Здрасти хора, аз съм Оги и днес снимам клип за една игра, казва се Five Nights at Freddy 3 и при малко бях с един мой приятел, обаче той се тръгна, защото много време отне да снимам. В смисъл, снимам клипа за вече не знам кой си. И нали снимам втора нощ, обаче почна от начало, защото нали снимам клипа. И зато и но сега си казвате, че няма смисъл да не гледате клипа, защото снимал съм го не знам колко си пъти, не знам колко си пъти. И примерно, че не мога да снимам и да, вярно, наистина не мога да снимам. Наистина не мога да снимам, обаче все пак всеки се научава. Всеки почва от някъде. Това ми е първото видео. Не знам защо точно на тази игра, ама ай сега, все нещо. И да видим къде е този циквеник. Аре бе, тук ще са бе. Той няма скочи първата нощ, ама. Много ми хубаво тези смисъл, гледам се наляво надясно, щъкам си с камерите, някой да ме опаши, супер съм си и тей. Много се кефя. Между другото, мисля да започна да снимам, в смисъл, пишете долу в коментарите на какви игри да снимам клипчета, защото представя не се сещам. В смисъл за Android, защото в момента снимам от телефон. И пък иначе имам много памет на разположение, може да ми кажете разни игри, които примерно да кефят, харесват ви. И примерно не можете да си ги стегнете, обаче искате примерно да гледате клипчета на тях и зато и мога примерно да снимам клипчета на тях. За мен не представлява никакъв проблем, разбирате ли, зато и казвам. Сега, между другото не сващаме тъс. Ето е тука за какво е. Дете е през вратата, отвънка на вратата. Не сващам на какво е. Прилича на мечето. Или аз съм, ти си мисля. Обаче и без слушате. Ами, като я май някъде. Преди няма за покани първата нощ. Силно на умените ма чуете по-тихо и по-силно, защото са клатя наляво надясно. Приближавам се към говорителя и се отдалечавам и зато може да се стори, че се чувам заглухващо. И ето 5 часа стана. И би трябвало вече да успеем. Хайде. Хайде. Аре бей! Тошко, нямам цял ден. Ей! Браво на мене! Еми, това беше всичко от мен. Благодаря, че ме гледахте. Напишете долу в коментарите, пак ще повторя игри, които ви харесват, които да снимам. И до скоро!